тежестта трябва да се прехвърли обратно към банката. Съответно, с тази техника в съдебната зала те успяват да обявят несъстоятелност от преди отпускане на банковия кредит. Това по сега действащото законодателство е позволено и по този начин се обезсилват направените от банката обезпечения, тъй като те следват като датата на обявяване на несъстоятелност. Тези деформации в законодателството час по-скоро трябва да бъдат променени, тъй като ако кредиторите не се чувстват спокойни при отпускане на кредити, ако кредиторите не им се помага да си събират обратно задълженията към тях, това какво означава? От една страна много по-рестриктивен режим, при който ще се кредитира, изключително затегнати условия, при които единици ще бъдат клиентите, които ще могат да минат през ситото на банковата система, както и повишена цена на кредитния ресурс. Самите кредитни лихви, тук имаше, всъщност това е графиката и за нея ще кажа няколко думи, но самите кредитни лихви мисля, че са на едни адекватни нива, но те биха се увеличили, тъй като именно такива деформации в системата увеличават кредитния риск, съответно и премията, която се вкарва в цената на кредита. Сами разбирате, че при едно облекчаване на условията и регулативната рамка, в която работи кредитора, т.е. ако може тя да бъде малко по-справедлива към кредиторите, сами разбирате, че това ще рефлектира и в намаляване цената на кредитния ресурс. Много се спекулира, всъщност това са две графики, едната е за депозитите, ако обичаш. Едната графика показва движението на лихвените проценти от кризата до сега по депозитите, съответно в местна валута и в чуждестранна. На долната графика пък са по кредити към фирми в светло-зелено, всъщност депозитните лихви на фирми и депозитните лихви на домакинствата. Това пък е цената, съответно движението на лихвените проценти по съответните видове кредити, пак в местна валута, в чуждестранна валута, пак домакинства и фирми. Това са данни, които са по видове валути, разпределени и по видове клиенти, но ако си направи някой труда, и това е официалната статистика на Централната банка, ако някой си направи труда да изкалкулира средно претеглените лихви по депозити и кредити, тяхното движение от септември на 2008 година до последни актуални данни, мисля, че са към юли месец, ще види, че нищо подобно няма с тези крясъци в пресата, че виждате ли, необосновано високи са лихвените нива по кредитите, в същото време банките от другата страна, другата част клиенти крещат, че лихвите по депозитите не съответстват на икономическата ситуация в България, т.е. че са ниски. Истината е, че за този период от септември 2008 до последна текуща отчетна дата, Лихвите по кредитите са всъщност спаднали с 0,8% на годишна база, докато лихвите по депозитите са се увеличили с 0,9% на годишна база. В същото време имаме увеличение на просрочените проблемни кредити, за които банките отделят провизии. Сами разбирате, че целият този ефект, т.е. намален спред между лихви по кредити и по депозити, плюс провизиите, които банките заделят, това пак е на база на тяхната печалба, виждате, че
абсорбиращия механизъм, т.е. институциите, които абсорбират цената на кризата основно, са именно кредиторите, именно са банките. И не случайно, към последни отчетни данни, печалбата на банковата система вече е маржинална. Очакванията са ми, че за цялата година, за цялата текущата година, наистина ще видим някаква средно претеглена печалба в банковата система, но много от банките ще бъдат на една известна загуба. И всичкото е заради това, че цената на кризата, за съжаление, до този момент основно се носи от банковите институции, именно в желанието, в стремежа да не се стигне до силен ръст на проблемните кредити, което съответно да затормози още повече от една страна.